И ей тук да чуя. Мале, тия гласни струни са виж, ей тук. Ей тук погледни. Запали да плачеш, давай силно. Я иска да видя по-силно, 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 по-силно. Още по-силно, давай. Не плача, не плача. Ани, не плачи. Не плачи. Не плачи. Кажи пак, лягай си назад. Отивай малко нагоре, отиди малко нагоре. До там, до там. Нападни бебето. Може, свърши часовник. Ела, на леглото на тати ще се борим, искаш ли? Ела, да се наборим. Айде да се бори.